От името на госпожа Иляна Илиева, ръководител на управляващия орган на програма конкурентоспособност, ви благодаря за възможността да отправим нашето съобщение към широката аудитория и да поднеса обещанията ни за сътрудничество в следващите конференции, които предстоят до края на годината. Ще бъде вашия проект във всички области на град. Точно така. Да. Разчитайте на нас. Да. Управляващия орган на програма конкурентоспособност. Ние сме главна дирекция Европейски фондове за конкурентоспособност в Министерството на иновациите и растежа. И сме управляващ орган на две програми. Както казахме, конкурентоспособност и всъщност презентацията. Та сме управляващ орган на две програми и на, ще видите коя голяма част от Националния план за възстановяване и устойчивост. Не. Не. Може би всеки момент. Да, ами, добре, добре. Окей, така, значи, ние като управляващ орган имаме доста голям опит с интервенциите, процедурите, мерките. Мерките не са добра дума, и тази не е. Тъй като още от програма Фарна сам, преди да стане страна членка, започнахме с дизайна на първите процедури, които са насочени към подкрепа на предприятията, например, да се обновят технологично или да подобрят производствения си процес. В момента програмата конкурентоспособност и иновации в предприятията се явява така достоен наследник на богатата ни традиция. Но освен това, другата ни програма, която е за научни изследвания, иновации и дигитализация, тя по-скоро е наследник на, от предишния програмен период на тъй наречената оперативна програма наука, образование и интелигентен растеж. Точно така. И синергията между двете програми е до толкова, доколкото книгите съкръщаваме ние, по-скоро адресира проблемите в средата по отношение на създаването на иновациите, доколкото другата ни програма конкурентоспособност вече се занимава с тяхното внедряване на ниво вече предприятие. Най-общо казано, това е синергията. Но на първия слайд, който все още чакаме, исках да ви покажа, защото сме центрирали значи едната ни програма конкурентоспособност, другата ни програма за научно изследване, иновации и дигитализация и три части от три програми от Националния план за възстановяване и устойчивост. Едната част е програма за ускоряване на икономическото възстановяване и трансформация чрез наука и иновации. Другата е програма за развитие на индустриални зони и паркове. Най-сетне на слайд едно номер, следващия, да. Та накрая да стигнем до програма за икономическа трансформация. Значи в лявата част виждате това за отделните програми от ПВО-то, а в дясната част виждате новата програма конкурентоспособност, новата програма ПНИДИТ. А в средата виждате, че управляваме 7 милиарда, което е доста. Така, почваме, ще ви разкажа по-отделно, нали, няма да се спреме, защото и трите програми са бая.
Затова сме се фокусирали не като толкова като средства, ми като, нали, информация. Информацията е публична, може всеки да е. Просто искаме да разкажем с какво възнамеряваме да започнем. Като ще разделим първо за плана за възстановяване и устойчивост, после за конкурентоспособност и накрая за програмата за научни изследвания, иновации и дигитализация, ПНИДИТ, че много дълго имат, затова се съкръщаваме така. Така, по отношение на тази част от плана за възстановяване и устойчивост, която е наречена програма за икономическа трансформация, тя е с доста значителен ресурс, който управляваме ние. Това е близо над 1,3 милиарда лева. Дели се на инвестиции в климатичен неутралитет и цифрова трансформация, зелен преход и кръгова икономика и растеж и иновации. Първите процедури, които с които стартираме нашата работа по въпросната програма за икономическа трансформация, която е част от плана за възстановяване и устойчивост. Да подредим малко. Това е технологична модернизация на предприятията. С бюджет 260 милиона лева. Тя беше отворена за кандидатстване, срока изтече, даже мина и оценката. На 30.12 публикувахме окончателния списък с предложените за финансиране предприятия от кандидатствалите общо 2539 проектни предложения. В оценка влязоха 2423, пък предложени за финансиране бяха 953. И тук почват нещата да стават в хиляди, ще видите следващата процедура, пък как проектите предложения са 7700. А следващата процедура е на второ място. Информационни и комуникационни технологии и решения за киберсигурност в малките и средни предприятия. Един срок за кандидатство тя беше обявена, срокът за кандидатство беше до 19 декември и по нея получихме 7700 проектни предложения, което е огромно число. Следващата процедура на слайда, с която все още не е обявена, но в момента се намира в тъй наречен етап на обществено обсъждане. И общественото обсъждане до 12 януари. Тоест аудиторията, широката аудитория, заинтересованите страни имат възможност още 2 дни да се запознаят с проекта на документите и да отправят към нас писмен вид в ИСУН. Всички процедури за обществено обсъждане са си обявени по стандартния ред. Да отправят към нас забележки, предложения и т.н. Понеже вече знам, че постъпилите в процеса на това обществено обсъждане, което трябва обикновено един месец и постъпват по електронната почта всякакви приложения, всякакви заинтересовани страни, вече са много. И тяхната обработка и разглеждане няма да е толкова скоро, колкото се надяхме. Така че първоначалните ни планове беше тая процедура да бъде обявена в рамките на настоящия месец, януари, но това едва ли ще се случи. Тази процедура е първо, защо обяснявам така подробно, защото има огромен интерес към нея. Тя предвижда подкрепа на предприятията за изграждане на централи, фотоволтаични централи, заедно с системи за съхраняване на енергия. До 1 мегаватт батериите, това са системите за съхраняване на енергия, трябва да са минимум, да могат да съхранят минимум 25% от инсталираната мощност на фотоволтаиците за минимум 4 часа. Като произведената енергия от фотоволтаиците е задължително за собствена употреба на предприятието. И понеже интересът е огромен, затова малко повече спираме вниманието на нея. Следващата процедура, с която ще продължим през следващата, вече настоящата година, е тази кръгова икономика. Като целевата група, там са малки и средни предприятия и големи предприятия от работещата промишленост. Всъщност тези данни, които ви ги разказах преди малко на следващия слайд. Да, те са на следващия слайд. Аз ви ги споменах. Няма нужда да влизаме в подробности, затова отиваме към малко повече думи за процедурата за решение в областта на информационните комуникационни технологии, която, чието срок беше за кандидатстване до 19.12,
по нея получихме 7700 проектни предложения. Тя беше много атрактивна за предприятията, защото предвиждаше от 3000 до 20 000 лева безвъзмездна помощ в размер като интензитет на помощта 100%. Тоест нямаше нужда от, няма нужда от собствено съфинансиране от страна на кандидатите. Което е много голяма, ама рядкост в областта на безвъзмездната процедура за безвъзмездна помощ по отношение на частни икономически субекти. Но такава е тази процедура. Рядка бяла птица, затова интересът беше огромен към нея. Така. Тя адресираше тъй нареченото първо ниво на компютризация. Т.е. базови неща, внедряване на базови неща в предприятията. По-нататък по другите ни програми ще имаме отделни процедури, по които ще адресираме по-високите нива на компютризация, вече по-сложни системи, например производствени системи, софтуерни за управление производство и т.н. Другото интересно нещо в тази процедура беше, че предвиждаше и решения за киберсигурност, и решения за оптимизиране на управленските производствени логистични процеси и т.н. Няма да спирам вече подробно, защото и времето не е така. Особено много. Така. Следващата процедура, с която ще продължим по плана за възстановяване, това е процедура за директно предоставяне на средства на иновативни микромалки и средни предприятия, получили знак за качество, печат за върхови постижения. Тоест, това са тези предприятия, които са кандидатствали по Хоризонт 2020 и Хоризонт Европа, но не са получили финансиране. За тях ще има предоставено специално такова от нашата част по плана за възстановяване и устойчивост. Така, отиваме към основната ни програма, нали, конкурентоспособност, а е с новото име конкурентоспособност и иновации в предприятията. С бюджет близо 3 милиарда. Която беше одобрена на, кои ме лъжи паметта, 9-12, но това няма никакво значение, защото те вече всички оперативни програми на България са одобрени. 10 от 10, както каза вице-премиера Пеканов из тези дни. Така че това вече не е въпрос, който да седи пред нас. Въпрос, който седи пред нас е за започване на изпълнението и ударно, както започвам да ви разказвам едно по едно по отделните ни програми, как ще стартираме. Министър Александър Пулев, министър на иновациите и растежа, днес съобщи писмено на областните управители, че нашето министерство и съответно нашия управляващ орган в първите 6 месеца на годината ще обяви процедури за над 1 млрд. 200 млн. лв. Част от тях ги видяхте до сега. Те общо ще станат толкова, колкото е в пресъобщението днес от министър Пулев. Та така, говорим вече за конкурентоспособност. Основни области на подкрепа. Виждате на екран, че е близо 3 милиарда лева. Целта на слайда по различните приоритети, да видите как е разпределен бюджет. Естествено, в създаването на една програма, в нейното бюджетиране, в преговорите с Европейската комисия за нейния финален вариант, всички тези проценти варират, тъй като в една или друга степен дадените намерения на страната членка, в случая България, по отношение, нали, на конкурентоспособността на предприятията, се различават или не се доближават пълно на вижданията за комисията. Тъй, че целият този процес, който тече по преговорите, по подписване на програмите и т.н. Понякога път отнема много време, защото България, нали, представете си, има 10 програми оперативни. Обаче на ниво Европейски съюз това са 28 страни членки. Някои страни са доста по-големи от нас, имат и освен национални програми, имат регионални програми, например Полша. И те броя на оперативните програми в един момент е няколко стотин, нали, в
Европейския съюз. И преговарянето, изобщо тези неща и в предния програмен период ги наблюдавахме, кой бил по-напред, а кой бил по-назад. Нали? Не е останала неподписана, неодобрена оперативна програма, но пък са останали някои, които не са били изпълнени, говоря в Европейския съюз. Нали? Там, какъв процент, колко, що и тъй насет. Затварям скобата, защото няма време и всичките тези неща са малко технически детайли, дето си говорим ние на експертно ниво, а ние всъщност искаме, нали, да... Нашето съобщение е, че чрез нашите инструменти, с които са ни поверени да управляваме, това са всъщност публични пари, ние адресираме всички тези проблеми пред развитието на българската икономика, на българските предприятия, на отделните сектори, и с инструментите, които, как пак казвам, или разполагаме, всъщност преодоляваме лека по лека бариерите, които ни делят нашата икономика с европейската, и всъщност се случва това сближаване, което наричат с нас думичка кохезия. Какъвто именно беше пред госпожа Георгиева. И тъкмо това е нашето послание, че има инструменти, тъй наречената кохезионна политика, политиката на сближаване, да се засилва, засилва, засилва. Това е, крайна сметка, целта на всичко, което правим. И ви, и ни, благодаря за възможността да го разкажем на аудиторията. Така, продължаваме нататък. С първите процедури за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ. Това е цялото им процедура за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ. Мерки е по така неекспертната думичка, за да наричам процедурата за безвъзмездна финансова помощ. Така, започваме по конкурентоспособност с първа процедура за разработване на иновации в предприятията съгласно тематичните области на иновационната стратегия за интелигентна специализация. Това е един документ стратегически, който обхваща и указва какви са посоките по отношение на иновационната дейност на предприятията. Искате да го снимате ли? Има го, има го. Има го. Освен това, нали, това е в чистия случай извадка от тъй наречената индикативна работна годишна програма, която публикуваме този ден. И тя пак е в обществено обсъждане. Не може да има някакви промени, но ще са много малки. Да речем сроковете. Следващата процедура, с която ще продължим, това е подобряване на производствения капацитет на малките семейни предприятия. Това не е класическа процедура. Предприятията обновяват машиния си, парки, технологиите си. И следващата е внедряване на иновации в предприятията, отново съгласно тематичните области на ИСИС. Важен документ, одобрение. Нямаме време да се спираме сега на него. Ще има отделна информационна кампания за представянето на ИСИС и съответно по страната и прочие. Ще се чуе за това. Няма да остане. Така, отиваме към третата ни програма. Ами, така е. Това е книгата. Програма за научни изследвания, иновации, дигитализация и за интелигентна трансформация. Която също е одобрена. Всъщност, пак казвам, всички програми са одобрени. Бюджета е на екран. И само да споменем на бързичко основните области на подкрепа по отношение на програмата. Това е капацитета за научни изследвания и иновации, дигитализация на публичния сектор в полза на обществото, трансфер на технологии и комерциализация, европейска интеграция и интернационализация. Тоест, както и както имам, тя по-скоро се занимава с самата среда, в която функционира както предприятията, научните институти, публичната администрация, като такава, в която могат и трябва да се създават и дигитализация, иновации и прочее, докато конкурентоспособност е практическото, нали, внедряване, реализиране на онова, което е произвела вече подобрената след изпълнението на книгата среда. Така. Последния слайд, това са първите процедури, които планираме да стартира книгата. И това е изграждане на национална мрежа 12 цифрови иновационни хъба,
развитие на, на центровете за върхови постижения и центровете за компетентност. Това е надграждане на постигнатото по предходната програма за наука, образование и интелигентен растеж. И една ваучерна схема за малки и средни предприятия. Та тези по трите програми ПВО, конкурентоспособност и ПНИДИТ, както ви поясних с какво ще стартираме, те правят този пул, за който министър Пулев съобщи действия в така, прес-релиза. Ами с това завършвам. Благодаря за вниманието и за възможността отново казвам на организаторите на конференцията и на бъдещите конференции, в които ще участваме, за възможността да предадем нашето съобщение. А вече, когато правим информационни дни, когато предметът, тъй да се каже, темата на срещата са конкретни процедури, влизаме в много по-големи подробности. Проценти, интензитети, съфинансиране, пък допустими кандидати, пък допустими разходи, пък недопустими. Всяко нещо си има различни мероприятия. Благодаря.